Така, господа кочкари, да я представя един много хубав фенер, с който почваме да работим. Това е цял фенер. Ето го вижте какво представлява. Трътката е отзаде. Гръбчето е много богато на месо. Ето вижте го, това всичко е гръбче. Целият фенер по гърдите има много бяло месо. Някъде стои шийка, някъде се е махнали. Но фенера е около 800 грама един фенер. Ето пакета е 17 грама и 200. Отрупани фенери, цели пилешки с месо. Пак казвам, тръската, някъде шийката стои по фенера. Ето, показвам го нагледно да видите колко месо има по самия фенер. Това нещо с 3 фенера може да нахраните голямо куче. Гръбчето, почти цялото гръбче стои по месото и по фенера. Ето. Цял фенер около 800 грама на много хубава цена ще го пусна. Това е от Варна.